Какво става, хора? Добре дошли в поредното влогмас видео. Днес е най-якото влогмас видео. Защото днес ще ходим да купуваме подаръци! Бам, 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 бам! Днес трябва с Жаклин да идем и да вземем готини подаръци на всички, защото буквално днеска е... Сега ще ви кажа, със точност. Една седмица преди Коледа, а не сме купили абсолютно нищо. Така че днес отиваме до моят Пловдив, да оправим тази грешка и да купим готини подаръци. Сега това, което Жаклин не знае, е, че аз ще купа и един таен подарък, с който ще изненадаме на края на видеото. Така че гледайте до края, за да не спусте тайният подарък и нейната готина реакция. Сега ще ви покажа кафе. Тайният подарък, обаче ще ви покажа много малко част. И пичове, той подарък е толкова тайен, че аз трябва да звънна на майка ми да питам къде го оставил. Няма значение, вие ще го видите малко по-късно. И искам да се абонирате, да оставите по едно харесване, по едно готино колено коментарче. И нека започваме с това готино колено видео, защото подаръци няма да си купат сами, да оставате там до хората. А, екип ще ли питате, бе? Екип ще от MyProtein или може да си купите всичко от MyProtein с нашия линк долу в описанието. И като напишете нашия промокод JAKIARAMP, получавате супер, супер голяма отстъпка, а в момента има такива големи намаления, човек, че отстъпките сигурно валят над 40%. Така че да, отидете към MyProtein, аз ще имам към MoBoy. Приятели, след като се разбрахме с Жаклин, да дойдем до MoBoy, да купуваме подаръци на всичките ни близки, роднини, приятели, кучета, котки и всички. И как знаете, заглавието в това видео днес ще купуваме подаръци. Реших да изпреваря Жаклин, защото трябва да влезна първи домова, за да може тя да ни види, защото аз още не съм и взел подаръка й, но съм го запазил. Така че сега трябва да влезем до един магазин в мола за бижута и да й купя подаръка преди тя да е дошла. Сега си не е малко сникли, защото отделно трябва да плата с телефона ми, пък аз не имам с телефона ни. Сега ще ви покажа, ще ви тя. Мисля, че е идеално. Благодаря. Чао, чао. Хубаво, бе. Така, мисля номер едно. Подарък на Жаклин. Изпълнена. Това беше най-трудната мисля, така че сега бързо тичаме до колата да го оставим. И чакаме тя да дойде и тя ще ни помогне направо за подаръците на мама. Тази нейната майка Мариан да бъде доста готин шопинг. Ай, Лупче. Какво ще подаряваме сега? Не знам, много за подаръци. Много за подаръци има? За кой какво? Да. Ами не знам. Първо за кой? Първо ти ми да подаряваме за мамитата. Да, но тя имам профил с ден и правя сега да е трябва. Да е живе и здрава, напишете си в коментарите, да е живе и здрава, мама Диди. Да. Добре, какво ще ви помня? Ами, не знам, ай, Сваровска. Сваровска? Да. Сега ще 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 те е този тип с... какво беше въобще? Това май ще взема на мама. Вътре с какво е? 70 лева е. Поди, моди, моди. Кендъл, мама ще е доволна. Много раз да пазарам в такива магазини, бъде. Пръсти на всякъде говори супер много на парфюми. Направо му заболява глата. Какво е това? Ама това няма спрейчка. Очакай, трябва да спрейчка. Направо му заболява глата, толкова ароматни. Пиеш ли по-яко? Коледни? Ами да, това за моя акция. Добре, избери едно и да го вземем. Ама аз искам едно... Мамо, аз съм го избрал. Е, това бос, виж. Тя е жената бос. Това ще взема човек, виж. Перфюм Body Lotion. Е, от тези освен да вземем. Ето, няма ли да е с кефи? Мириш е то, то мириш уникално. Честно ти казвам. О, не го ще. Не ти казвам, мириш брутално, ако аз ще го взема. Ръчко. Не, ще взема на тати. Ще взема на тати, чест. Кристиано Роналдо. Се скефи тази. Ма, резултати по един парфюм и сме готови. Тръгваме. Хората даже ни опаковаха нещата, че каква ти кефа. Няма занимавам да опаковам глупости. Остана да купа на Мариан и на майка си. Да. Аз на баща ти. Ти какво е там мразил хи? Да, сега да отидем да намерим нещо за Мариан. Чай се, аз съм майка си готова. Направо съм готова. На теб не съм ти купила. А, така... Айде да ви някакви. Айде! Мама ще ме води на пазар. Искаш може е тука? Не. Искам нов айфон. Съпрямо да помимаме, че няма... Това е екипа, това искам, но няма налично. Те трябва да го пръчваме това екипа, това беше. Верно, ако друг сега да бъде просто пред нация. Това е S-мана. Да, просто. Не, не, не.
Това предвачка беше супер гадна, държа с нас като някакви пълни задници. Викаме и добре, нали? Сега му видим дали имате яки такива в сайта. Ми ми следва, тез провери. Искам да ли ме къпи сайта. И тя ми дава едно картонче, влизаме да проверяваме всички ни. През това време, нали, там видях как мера яките. И на първо тях ми вика, нали, пробай синьото, като трябва да ем. Аз тръгвам да го меря синьото и викаме, той е спи. Тя ми вика, нищо е, пробай го пък. Със супер някакъв така зумни се караш, не? Да, но ме е. Не знам, просто не се дреше еляк, ние сме и видоми, че е крив деня, примерно. Но след това, глупото е, че няма размер яките, всички М-ки са продадени, имаше само елка. И Ванко става без подарък, бомбук. Ще намерихме повече приятели, подарък за Ванко няма, подарък за Мариан и за майката на Жеки, също няма, защото прозвече нямаме сили, супер гладни сме. И отиваме да хапнем. Нов ден с нови сили. Ще намерим готини подаръци за всичко. Ели Бобче? Здравейте, приятели, ден 2 от сбиране на подаръци. Спряхме се тук. Ето тези сувенирчета за мама Диди. Жекли на моя уингмен. И сега ще избера нещо, което да взема на майка. И защото тя обича такива коледни глупости, както взехме в предното видео. Това не са глупости. Не, не са изобщо. А, тя има около 74 такива, ама ще взема още едно. Добре, то май да взема. Виж. Какво ужасно, това най-якото от всички. Ей то. О, виж има кръвчичка. То не е ли по-готино? Не. Искаме то да взема. Оф, това е много тъп подарък, кой човек. Как ще взема някаква така простотия? Тя ще се зарадва ли? Викаш и после... Добре, Диди, извинявам се, ако не се зарадваш много, това же клин го избра, така че... Взимам го е това малкият пътпадък. И честито. Как взема такива на майка ти? Дай си намерих супер готина горна чаничка и подаръка им ще е топ. Загубих Жаклина пак. 2 минути и старвах 80 да плата. Не, няма. Къде ти там? Ето, намерих я. Вижте къде фак е дошла. Ама аз намерих още един подарък. Ето просто е. Това е, защото тя много обича да си прави маски за лице и винаги се... Се скефи ли? Снимам да, и винаги използва купичките за ядене и ми взима се едни четки. Ама не, взима си да скъзава. И после аз взема от тия купички. Не, бе. И си прави маски, това виж си има купичка, има си такова да си я слагаш, да си я бъркаш и да мериш колко ти. Добре, взимаме го. Виж аз каква тръбичка ми дадоха. Скипи ли тази него? Да. Това го каза, спомена стаи. Взимам го, това и тръгваме. Близо, взимай и каквото искаш. Чак сега, чак сега. Аз си мърш. Сега трябва ти стана да подаря. Знаеш какво мога да ми подариш? Не. Не мерда ли ни обувки? Не, заброя. Еми ние там са най-яки тема. Не. Добре, сега си харесваме ние бушите да мерам. Може ли? Аз знам, че сега ни го подарък, ама какво да правим? Мисъл, като няма яки нецето, аз като най-яки е на North Face, ама като няма. Имаш много обувки. Искаш да се взема и Air Force. Много е трудно, бе, човек. Къде лягаш тук? Да, да взема поне на Мариан да съм готов. Айде, взема. Това бе ти идея, че трябва да вземеш. Меси, чао. Правих ожеклино. Трябваше да вкараме коли настроение на хората за подаръци, за такова. Ние умрънкахме света. Купихме може би едни от най-шално подаръците. И стръгваме към най-големите. Направо ги подаряваме и ще видите реакции на всеки. Това видео ще стане 6 минути. Ей така, хората гледат ли? Знаеш, че държа твоите очила. Що? Да, не се представя много, какво мога да ги носи те очила. И сега, виж човек си включва. Твоето лице е някакво малко. Да. Какво? Баба има слезите. О, да, е, тя са ли брутален? О, е, това си очила. Заспаха. А? Не знам, са готините. Какъв ли така? Не. Не, ще ги взема така. Ей, си избирам. Това е, това е, кой ли няма така? О, не, не. Ами как бъде, ти ми харесва всички. Чао, чао. Айде, Ванко си направи коледен подарък. Какво става? А? Не ми говори вече. Си не ги хареса, бе? Не ми се. Сърди се. Не бе, честно, за какво сме с супер рома кеф в чулата? Ще ти бе тоста не визо! Приятели, избрах си официално подарък за Коледа. Няма да стане Ванко без подарък. Кой си избрах? Първо да кажа на хората. А, тайна. Ще ги изнадаме? Да. Само така, че е нещо свързано с марката Easy. Айде!
Така, останаха ни последни два подаръка, които да вземем. В момента съм се вържил. О, как му дари тук. Гордишам се с моят приятел Гъли Пипера. И трябва да вземем подарък на баба и на дядо. Какво ще вземем? Никаква идея. Имаш някаква идея? Снимай. Да ни вземем в Марко. Е, тук на първия такова. На виличка. На първа линия с басенчи. Ще им хареса ли? 400 палки, ама няма нищо. Предната година дядо му подарих чехли. Пък на баба и подарих такова, бре. Ей, това много готинко е. Това е перфект гифт. Ама това е много такова изглежда, много малко. Перфект гифт, брат. Еба ти искам пуловера, брат. Да, той е малко писан. Много от вас гледате видеята без да се абонирали, а сме супер близо до 40 000 абоната. Ако ви харесва това, което правим, искате да ни подкрепите, ударете по едно харесване, коментирайте, споделете с приятел и ни последвайте задължително с камбанка, защото искаме да стигнем 40 000 абоната преди края на годината. Благодаря ви. А сега вижте как реагира Гелста на мечтаният му подарък. Се шкипши моето момче на етапа, фанелка. Не, не, не. Грешен е малко отбора, ама ти винаги си мен, брат. Ти си Рил Ван. Ела, моето момче, ела. Не, не, не. Ела, ела. Си скипши ли? Ето тук има едно горещо на Boston Celtics. Сега ще го зарадваме, момчето. Той ми подари обувки без никакъв повод, така че просто няма как да му подарим нещо за Коледа. The Real Meaning of Christmas. Чао, весело. Меси, весели празници. Весело Коледа, моето момче. Ти си The Real One. Не, моя брат. За тази прекрасна тениска. Тениската е отвратителна, ама... Нямаше нужда. Всеки има право на лош вкус, радиш. Ай сега намерим за баба и дядо, защото ние за това идохме. Е, това е идеалният подарък за баба, една стелка за банята. Това ма не за банята. Как ще не е, бе? За хулът. Не, бе, за баня, бе. Това е за банята. Да си, като излезеш или си цокаш краката тук? Не си ти мък. Само дядо остана. Его, дядо с тениска на юнец. На дядо сега ще му купим за подарък. Чорапки, обаче сега ще видиш някакви много готини тематични чорапки. Не мога харесвам готини чорапки, с това проще ме дай, покажа ти. Опа! Так. Идеално. Коледата ни легна доста скъпичко, така че може да харесате и да се абонирате. Приятели, официално дойде времето да давам подаръци, така че сега отиваме в баба и ще ми брекса, като им подарим техните подаръци. Приятели, това, което баба не знае, че ще ни направим още една изненада, като вземем още един гощенин, още една чаша от семейство, защото няма как да го оставим тук на бъдни вечер, нали, Йори? А? Ой, ой, ой. Сега ще го вземеш, ще го ще бъде в апартамент. Успяш да го вкарам в гаражника. Кучевчик ми же. Йорице. Що правиш? Трябва да ще си взема якито имам. Не, бе, идеално е. Сега ще имам реакции. Не ще да влиза страго от стълбич. То беше рибане. Бързо придяло! То беше чудо! Що? Много беше страх от стълбите! Весела Коледа, бабе! Подарък съм ти купил! Ама не... Мерси, ама... Чакай да видим! Йоро, бе! И те ми предовлякаха, бе, Йоро! Защо ще плачеш, че ма, мама? Виж към хубав подарък съм ти взел! Я го отвори! Браво, бабе! Мерси много да си! Ехе, как за видеото говори! Я... Дай да видя! Харесва ли ти? Да, много! Това е пистелка за баня! Некъде. Дай са на дядо. Дядо! Айде, весела Коледа. Мерси, жив и здрав да си. Ау! Бабче! Ау! Гащи! Най-доброто! 2, 4, 5. Уникални! Айде, весела Коледа. Кажи сега на хората едно пожелание, кажи весела Коледа. Да са живи и здрави, весела Коледа и на всички пара да им са павни. И късмет. И късмет. Здраве, здраве. На здраве. А здраве. Здравето, здравето е най-важно. Това ще дръпна един късмет. Я да видим какво ще ми се падне. Опа, идва ли ти да запееш, нова къща се живееш. Айде! Бамбуков се мести официално с Жакина от другата година. Как гледат всички? Късметът. Ти вещая през новата година, любов ще ти омая. Айде, пак се влюбиш в баба. Трябва да снимем и тогава, щом ще разменим подаръци. Какъв е вашият подарък? Мерси. Ай са, чакай, идете сега в хола, аз ще дойда с тати. А, сега ти ме да изненам и мама, тати. Весела Коледа, не знам кой на кой е. Едното е за единия. Оле, уникален. Кипи ли това е? Уникален, да го помириш, травма. Да го видя. Весела Коледа. Весела Коледа, заповядай. Сега да си има, утре. Не, вземи. Айде сега, тъмно сме почнали. Отваряй. Браво. Ооо, Кристиан Роналдо. А? Много е хубаво. Най-добре.
3 кутия, браво. Том Жут е супер реакт този парфюм. Кой? Аз изкепи супер много. Ето. Е, на мама е по-хво. Значи така, мама си е мама, така? Мама си е мама. Бабче, не е така да е. Че заповядай моите подаръци. Цели два са. Буби-буби. Буби. Това първото... Да спре ли не знае, че знам какво си? Не, това няма как да знаеш какво е. Не, сега ще видиш какво е. Аз сетих какво, аз говорих цифровите барна. Какво е? Това е такава тръба за... А, какво? За пътуване! Сега като ходим в... Нали футболистите ходите с такива, ама ти си го ползваш като пътешество да си слагаш да. Вътре такова, че всеки път си ги пъхаш в мене. Май много не снимах. Ама е това уникално. О май джи! Стига се прави! Това е най-чакания ми ден. Това е най-чакания ми ден, приятели. Те такова ги чака от миналата година. Аз малко даже ги поносих. То? Те са удобни. Много ли са? Да, много. Е, така, ето, тия ми си ги взема. Ой, баба. Ще да си е малкия. Ли? Не, то ще съм. Май трябваше още не сайзъл. Ма не, добре. Май, да. Добре, ма ние даже ги взехме по-голям номер. 44,5 ги взехме. Нямава и чекотенце, ако ти ги набара. Много си виж. Ма са много удобни. Мерси, момче. И така, приятели, знам, че очаквате най-готиният момент е именно да видите подаръкът на Жаклин, но стана малък гав. Какъв гав стана, бубе? Бубче, ще изтря кадрите. Докато едитвах, бе искам да съм изтрил не правилните кадри, които трябваше да изтрия, а изтрих на Жаклин кадрите как си отваря подарък. Така че... Подаръкът на Жаклин беше е това коле, което сте видяли в видеото, всъщност. Не сте го видяли. И една картина, която се надявам да имам снимка, която ще излезе тук. Да, това бяха подаръците за Коледа. Беше супер красиво и готино, докато отстягахме картината, но... Жаклин ги изтри. Не е верно, че има да обработваш да, да, да. Няма нещо, все пак това беше всичко от това видео, дами и господа. И не искам да се отчаявате, защото... Опа, стегнали сме багажа, защото на къде? Отиваме към друга държава. Ако отидем. Да, обаче това ще ви разкажем за... За това ще ви разкажем във влога утре. Така че лека нощ и утре с вас на път. Класика си е класика. Какво? Мишко, какво бе? Тази капка преля чашата.